Друго? Куето на донанките. Куето на донанките. И друго? И какво става? И nama на путката печеначи. Хайде, говори ли? Отиде там като пътки. И в чула? И в това на мивката дан направо. Ма къде? В чила, в туалетната. С топките. Има балабан, топката и путката като канче. И тогава ще става купон. Тогава дава голям купон. Отак.